страна. Ще ме уби. Купай. Ще при мен Букук. Браво, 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 браво. Ох, а имаш ли помпа, защото аз нямам никога. Аз ще да взема тая, ама нещо. Добре, ана. Ето. Не да имам тактика. Имам тактика, учу. Мерси. Нали банват само за стерече ресна арена? Да, банват за стерече ресна арена. Салам, дай едно в едно е бот. Лежи ми бобота, брато. Няма занимавам се с аутяки. Витамур. Майко. Ще се започи говоря, Витамур. Да. Май на теб ти беше писал. Кой бе? Един Витамур. Деш беше казал да играеш там едно в едно или да мокнеш, като беше казал там. Мокна бе, бах съм го устата пича, брат. Не мога. Абе чакай, то може да съм им прести прозорче. Да, бе. Супер. Колко футрома за помпа? 10. Я малко там 2-3 часа, 0 в нея. Ела, аз ще дам тък на мини. Зави, каква ти е карта, какъв модел е? Видеокарта. Видеокарта ми е NVIDIA GeForce GTX. Катка NVIDIA Gigabyte GeForce GTX. на мен ми е Asus. 1066 гигабайта. На мен ми е Asus. Аз взе гигабайт. Като колко пари беше? Моите беше 800 лева. 500. 3 гигабайтове са по-ефтинички. С какъв процесор беше? i7. Ама стара, доста стара. Защото сега ще вземем една петица. 9600К. Да едно в едно е лапе. Да се дадем амсата. Виктория, без да псуваш. Кой бе? Тук е Витамур, той в принцип е муж, беше мой приятел, ама преди беше, дадох му, направих го администратор в сервера ми и ми банна половината хора. После трябваше ги банвам. Кажи, ти директно го бамбай, аз ако бях няма занимавам с такива оттяги. Вау. Не смисъл, пича, ако ще ти прецаква всичко. Витамур не е печи. Мерси за събъм. Защо е банабъл? Защото... Я знам, иска да... Защото, в принцип, не знаеш, че тия, които използват стреш... Ти компа, пише го в описанието, пише не спамиш же. Без спамане. И те събраха повече хора. Вече. Той човек нормално, при тебе има хора, повече ти си 6000 нещо абоната. Е, факт. Аз съм почти 3000. Мене, знаеш ли, като бях с 1500 съба, ма гледаха по 150 човека. Толкова, аз като ги прави черта ме гледат толкова някак. Може. В началото на стрима там не знам до кога. Защо е банабъл? Защото, в смисъл, не мисля, банабъл е защото, и аз не знам честно да ти кажа, разбрах от Холс, обаче, ако използваш стреш рез, то ще те баннат на арената. Не знам защо е банабъл, обаче разбрах от Холза, че добавят ти някакви работи за тия, които използват. Да, Виктория, ама той ти го направи, не ти, нали? Мисля, че е no reason, не знам, няма не видя. Защото нинджата се е оплакала. Да, той нинджата, като се оплаче, всичко става, честно да ти кажа, тук какъв е чепа. Нинджата се е оплакала, че е много добра, много е добре да използваш Stretch 4S vs Native. И зато и сега Epic Games, дето слуша то прокалнатия демон, сме обречени. Ето, малко чушки. Мерси, известен ли си, не знам пичиш. Нямаш ли Discord сервер? Имам Discord сервер, удивително Discord холд. Накрая ще пише DS да бъде Discord сервер. Тук за такова. За чушка малко се палим. От как го маркетна това бе? Дете се взема. Пепър. Пак също катаете ми ти той излиза така. Да. Маче колко е бързо така. Те тук добавяха банани, какво ли добавиха в тази серия? Тук направиха цял магазин за храна, човек. Само храна. Лата, чушката, хилт ли ми дава, бе? Да. Да, бе. Да, наистина
5. Аз ще откъде са на 80. А извън арената банабол ли? Не съм много сигурен, брато. Мога да ти кажа, че не е банабол, май. Защото ми каза... Ами ясно, че не. Само май на такова. На къстъм ки и такива. А не на къстъм, какво говоря. На скримове и арени и такива. Ми трябва фишка да е по-бързо, че. Малко точки ми пич, малко точки аз не играя. Хора около нас. Сто ще ги оценя. Аз знам, че много се напредем, ще аз кресам. Забрах, че нямам снайпер. Има малко точки, защото все пак аз не играя много на арена. Аз играя повече с вас като правите. Ама не иска викам да направи стрим, да ще ме гледа хора. Има ли Слама да прави къстъмки? Кюп. Лака мене, върни се. Там има гейзери, лакам тях. Там има гейзери, лами так. Че ще стреля с бола. Майко, ти беше бола и пада точно до главата на човек. Има чувство, че ще ми влезе в главата. Аз имам едно мини, ти дам. Добре, да скачим и тук е така. Ако имаме, някъде на висока планина. Ей там, елай тук, да. Дам ми... Едно ли ти даш, защото аз имам 5. Аре бе, тъпа я давам дроп, но той нищо не се. Но баш няма да ми минеш точките, ако ми ги минеш, да съм обявен пич, ти ако деградираш и играш по цял ден Fortnite, само арена няма ти гимна, да. Аз играя 24/7 арена, къде ще съм аз, къде ще си ти. Ти, че Викторе, ти като деградираш само играеш арена, аз какво да направя? Баме ги такива чисти, брато, аз като ми пишат слаб си, умен си, глупак си, аз ги бамвам директно, аз няма занимавам. Аз ги правя, те малата го продължава вече ги правя направо. Човек, би ми пращали тебе, аз съм 200 точки ми брал на тебе, удивително написи, нямам найтбот, сега се стримаш добре. Ще има ли стрим да играеш с нас? Да, ще има около 6,5-7 ще почне стрим. И ако ги направим 3000 абоната, тогава не така казвам. Който е нов може да се абонира между другото. Къв рез. За да ръкъпа нищо печага и в чуе. Не ми дава да се нацена. Толкова си, точки, лу. Чакай, не ми дава да се нацена. Почти 14 съм. 13-11 съм. Ти кога ставаш на 14? След 18 дена. Ти кога си, бе? Април, кой месец? Коя дата? 21. Аз съм на 17. Чакай. Гледаш ли? Я първо ни с огъня, бе. Аз гледах ти не прави флипин секция, така откуда се фърля до тия долу човек.